Уважаеми дами и господа, от Бояна Филсът за едно дете сте виновни и така. Избих всички претенденти и така за моите пари. Да, истина е това. И после ще просите за това. Защото от Бояна Филсът и така, с партньорите и така. Било доста неудобно, както сте ми платили за това. И така, и по посолство, и така. Даже и по батериите, по посолства и така. По посолствата, батерите и антените, даже вашите приятели до космоса, мир, даже и за Рим, ще си кажа и още по батериите, за вашите приятели, по батериите. Доста ни е удобно за столичен съвет, общински, че си ме искали, съм бил агент. Доста ни е удобно, че може да манипулираш, защото си убивал за земи и апартаменти в Добрич, София, истина една. Защото вълшистът е убийца и така. Затова ми каза в Италия пст и така. А другата е Калабрика и така. Защото съм бос Нюрка, не от Испания. Ото не мога ма пипнеш за това. Защото като го кажа, има бизнес. Нищо лично да мързи. Защото си свикнал само да се реш. Да умра за едно дете. Добриш, после неудобно, добришки военни. С деца, колко сте продали. Де ще ме сравняваш с прокурора? Защото съм нюрчански и убие си така. Не може да разбереш, че съм нюрчански прокурор. Зад кадър и резерв. Български прокурор в Нью-Йорка. Убиец съм за хора и така. А защо отново телевизия за миналото? Не си платиха, продаха актива и така. От хотел Маринела, що не го продадаха, защото ми писна от скандалите и така. Защото съм един и същ и така. Пак ми дължат новите пари. Крадени пари. Уникално от телекомуникационните компании са крали пари от клиентите си. Уникално. По колко им дадеш? 2 евро. Уникално и дело. Няма правите дело, защото няма да целите и да лъжите и да работите по един и същи начин. И чакайте, че се изморих. Ами да, това ще ви кажа. Като целите, аз няма да плащам на министерството и на наследниците. Няма да плащам, бе. 10-15 лева такса ще платя на всяко министерство по килограми половина. И дошло времето на кого? Да ми вземете апартамента, тая. И още един, тая. Защото дойде времето, че си един компютърен военен манипулатор, психиатър, това е. И имаш 5 години за компютъра от Нью-Йорк. От Португалия имаш 5 години. От Южна Америка. По-малко ще те остане. От Португалия, от Южна Америка по-малко ще те остане и от Африка за изнудване от Добрич. От военното телевизионната кула и останалите кули. Това е нищо лично, той има разследване за това, за целене. Това от YouTube, от музика да ме поръчвате, от Бояна Филмс и разлита до военната там и полицейската там в Рападжисто в интернет. То е било доста неудобно за държавно частно. Ми преценката, кой ще умре първи? Ви умрете, бе. Аз не съм убивал моите служители. Жена си не съм убил, другите три жени съм ги убил, децата не съм ги убил. И така. Но по този начин знам какво ще кажа. Ти каза всичко, сега няма да имаш възможности финансово и това не е вярно. И то от общинско, държавно, частно здравеопазването било доста неудобно. А как е продължението? Уникално за удоволствие. Знаете, че всички сте били алчни 90-те години. Дали е вярно? Не знам. Много въпроси.